Уважаеми приятели на театъра, днес е последния фестивален ден от юбилейното 10-то издание на Националния фестивал на любителските театри в Драганово. Предстои да посрещнем последните 4 театрални колектива в конкурсната програма, които ще представят своите спектакли и ще поставят достойния финал на още едно незабравимо театрално приключение. След малко театрален колектив при Народно читалище Иван Вазов в село Първомайци. Двубой от Иван Вазов, режисьор Милен Димитров. От 12 часа драматичен театър при Първо българско читалище Еленка и Кирил Аврамови, град Свищов. 5 жени в еднакви рокли от Алан Бол, режисьор Митко Рубов. От 14 часа театър под звездите при Народно читалище Развитие, село Орешак, община Троян. Скъпия труд от Васил Василев, режисьор Васил Василев. От 17 часа театрална студия Хвърчащите хора при военен клуб град Сливен. Оскар и розовата дама от Ерик Емануел Шмидт, режисьор Вяра Начева. От 20 часа закриване на 10-то юбилейно издание на Националния фестивал Драганово 2026. А сега ви представям театралния колектив при Народно читалище Иван Вазов в село Първомайци. Той е сред утвърдените самодейни театрални формации в община Горна Оряховица. Част от богатата художествено-творческа дейност на читалището, което повече от 130 години съхранява и развива българските културни традиции. Театралното изкуство заема важно място в живота на читалището, а през годините на сцената са поставени както произведения от българската класика, така и съвременни драматургични творби. За участието си в Националния фестивал на любителските театри в Драганово, театралният колектив представя спектакъла «Двубой» от Иван Вазов. Произведение, което с присъщо за автора си чувство за хумор, обществена сатира и ярки характери продължава да звучи актуално и днес. Приятно гледане! Добре дошли, уважаеми зрители! Молим ви, по време на спектакъла да изключите мобилните си телефони. Благодарим ви! Приятно гледане! Днес 16 часа на Корова глава. Двубой! Съжалявам, че аз не му лепнах още една пресица. Ами, той го даде. Не можа да ме удари. Дарите. Не можа да ме удари, закачи ми само ход. Значи може да чувстваш удовлетворен. Удовлетворен. Как ще да се почувстваш, ако прилепяха на тега вестника някой си цочен? Ти само това поставяш, една невидна дума. Ами аз си представя, че той ме беше напсувал, по-добре да ме беше напсувал на майка, а пък още ми каза, че съм и безделник, и разбойник, и какви ли не още неща ми нареди. Той после те нарече разбойник,
Да, разбойник. Ама тази дума аз я смятам за чест. Разбойник. Това означава министър или бъдещ министър. А някой си чушкаров, че той да ме беше напсувана майка по-добре, а още ме нарече и безделник. Виж, това е така. Че защо? Защото е самата истина, ти си адвокат без дела. А човек ти го кефа къла? Ти само това. Я е радостна. Значи, искаш дуел. Дуел. Добре. Слушай сега какво реши. Дуел. Днес в 16 часа зад бараката в Коруба глава. Много добре. От 10 крачки с пистолети. Ще стреля пръв, който определи жребия. Така. Да знаеш, че и моята ръка е сигурна. Той владее добре оръжието. Сигурна е. Аз ще го поваля. Ами го убие. Здраве. Честта е по-важна. Правилно. Честта. Да. Дай си ръката. Дай. Аз ще разсъждавам, но на твое место същото бих направил. Честта. Правилно. Към 3:30 ще минем да лезем. Добре. Така. Свършено е вече. Край. Решили са днес да има дуел между мен и Драгалеса. 4 часа съм сигурен, че ще бъда жив. 4-5 минути, може да съм горе на небето. Имаше Чушкаров, няма вече. Я да се погледна. Нещо май много съм прегледал. Тя майка ми горката в Ямбол нищо не знае. Кази му да израсна някакво поеда. Драга Мале, когато отвориш това писмо, твоят син Тихо ще бъде вече мъртъв. Не. Ще бъде бездушен труп. Не. Ще бъде вече на небето. Знае ли се, не се ли знае? Така. Прости, любезна Мале, за моето безумие, че те лиших от единствен син. Но аз ставам жертва да спася от позор името Чушкаров. Не плачи, Мале, за мен, не тържи, че стана тази кайтутин, Мале, бунта. Остава тук. Марио, какво кажеш? Защо сте? Марио. Какво е това? Не е за... Какво е това? Не е за теб. Дай на някой любовница. Ти знаеш, че не дойде на Орфеума. Да. Аз късно те чаках. Не ми се души. Мяу. Ама ти си нещо бледен. Да не си болна? Не съм. Бледен си! Не. Болен си! Не. Аз нощото толкова скъсно те чаках. Защо? Ами дойдох да се взема нещо от моя кафе, който оставих в твоята стая. Добре. Ето, Не. Нека да стои тук. Ще е моята стая силно включена. Колко пъти казах на хазайката. Днес трябва да ме донесат нов ключ. И какъв си сега такъв? Ма ти даже не ме целуна. Амалио, бледен съм днес, разстроен съм. Имам дуел. Дуел? Да, с Драгалевски. Дуел? С Драгалевски? За мен ще се пиете, нали? Да. Ох, едно време в Букурещ също имаше така един дуел за мен между един принц и един полковник. Ама даже вестниците писаха за нас. Добре. Точно преди дуела се срещнали в едно кафене и тогава принцът, не, полковникът, извадил нас малка сабичка и искал да мушне принца в корема. Обаче нещо се спънал и само го мушнал отзад в панталоните. Тогава принцът станал, скочил и го капал за ухото. И с това се свършва. Не. Подлеци. Да.
този револвер ли ще стреляш? Не. С друг. С този се упражнявам в мерене. От 20 разстръча удрям тиква от банки. Аз искам да убиеш Драгалевски. Виж, Миличка, това е моето намерение. Но то тук няма патрони. Няма сега. Ама, чакай да ти кажа, че Ама, знаеш ли, че едно време в Париж жените също са се биели на дуя. Мери на другата страна, моля. Чакай, не мигай. Цък! Да го разстройваш. Ама какъв са сега такава? Мъчно ми да убия. Спокойно, Миличка, спокойно. Никой не се е убил, няма да се убия. Не се притеснявай. Тръгвай, Миличка. Не, ти ако умреш, аз само искам да ти кажа, че докато съм жива, трябва ще носа. На мен черното така ми приляга. Ама не искам да убия. Спокойно, няма да... Ако нещо се случи с мен, оставям ти за спомен този брилянт от пръста. Ах, колко ми е мъчно! Никой не... Айде. Ама защо говориш така сега? Сега имам друга Къде да работа. ходя? Ще се видим, като тръгна за Корубага. На Курбага ли ще дойде? Да, там, за бараката на Корубага. Ама аз тогава ще дойда там с моите другарки от Орфеума да се простим. Не бива, Миличка, не бива. Тръгвай, моля те. Айде. Ама аз искам от симпатия. Моля те, тръгни. Айде. Мяу. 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 Айде. Мяу. Пусти, любезна. Извънредна новина! Днес, бил, 16 часа, на Корубага, зад бараката, между Чушкаров и Драгалевски. Ето, цяла София говори за дуела, който ще стане между мен и Остан Драгалевски. Кой дявол ги кара секундантите да мерят 10 крачки? То това е кощунство. Яла премерят. 2, 3, 4, 7, 10. То това е ужас. Това е кощунство. Как може? И ако той стреля пръв, може да не ме убие. Ами защо притежите ръката ми? Кой го? Какво ще? Някой седна в гърдите ми вместо сърце. Заекисно. Извънредна новина! Днес, бил, зад бараката, 16 часа, на Корубага, между Чушкаров и Драгалевски. Извънредна новина! Значи дуел? Дуел? И ти вярваш? Да. Соче. Ти чувал ли си до сега българин да е умрял на дуел? Не съм чувал. Няма и да чуеш. Аз искрено бих се радвал този дуел да се приеме в нашите традиции. Двубоят е доблест, рицарско чувство. Двубоят бил човечил отношенията ни. И когато някой нарече някого подлец, което сега е като едно добро утро, нека се знае, че подир тая дума ще пещат куршуми. Но у нас дуели не стават, макар че много се обявяват. Скараните си пратят секунданти и с това се свърша. Преговорите се протакат цели недели, докато дуелът потъне в морето и се забравя. Това е така, обаче... Платонов да не чете лекция за благородството и нуждата от дуела у нас. Кой като го удариха с бастун в кабинето, той вместо дуел повика противника си на съд. За този дуел ще стане, решени са и двамата. Искаш ли бас? На какво ще го забудиш? Ще си обръскам устата, ако този дуел стане. В противен случай ти Аз мустаци нямам. ще дадеш 5 бутилки шампанско. Дай му. Но къде си толкова сигурен, че рискуваш такива големи мустаци? Знам психиката на Байгане, братко, както познавам инструментите си. Страхлив е. Мрази дуелите. Добър ден! Господин докторе,
по-редовен живот. Ага. Лягайте си по-рано, не се преуморявайте и най-важното, не се влюбвайте, госпожице. Аз не се влюбвам. В мен се влюбват. Уиле, амаря де муа. Чушкаров, Да, той е влюбен в мен. вие знаете ли, че днес Чушкаров има дуел? Знам! Запамтайте се, няма да ме убият. Никой няма да се убие. Ти се знаеш най-добре. Но ми само турете патрони, че няма. Ви знаете ли, че в пеща едно време много често е имало дуели и все са ставали така благородни. Вие сте живяли и в пеща. Да, и в Пеща, и в Белград, и в Одеса, и в Букурещ, а в София са на 8 години. И стана цяла българка. Говориш като българка. Да, трябва само малко да порозовея. Взимайте от този бял прах, госпожици, всяка заран на главно сърце по една доза от вода. И ще напълнея. Като госпожа Тривкович. Чакат нея нищо. Аз живея за любов, но съм тъй осъмдена. На. Чакай, плати ми! Аз не плащам с пари. Ла. С какво? Иска да стане по-сочна. А сега у нас, напротив, на мода и маршалостта. Днешните жени мършави искат да бъдат. Едно от главните средства за измършавяване е шансът. Има жени, по цели дни не пият вода, търпеливи на жажда, като камили. Господин докторе! Как сте? Госпожо Тривкович. Господин Цочич! Ще дойдете ли на дуела, госпожо? Какъв дуел? Чушкаров и Търгалевски се бият днес на дуел. Казват, че ще се бият. Они не са платили кирия. Не, господин Чушкарче. Па защо той? По любовни причини. Господин докторе, дайте нещо нама. Вие сте в светущо здраве, госпожо. Ох, верно съм дебела. Така сте по-елегантна. О, елегантна няма тако. Дайте ми нещо да стана по-финна. Тако има елегантно. И аз ще е по-малко, госпожо. По-малко се преуморявайте и по-малко пийте вода. О, я Бога не пие, я пим пиво. Ама пиво хищ не бива. Идете на минерални бани. О, със скъпо, господин докторе. Добре. Взимайте от този бял прах, госпожо, всяка заран на главно сърце по една доза в вода. И ще станем сува. Ще заприличате на Амалия, О, добро. А нещо за цвет на лице? че вие сте червена като дома, госпожа. Ох, искам да съм по-бледна, по-интересантна. Влюбете се тогава. Господин докторе, любов, лоша ствар, господин докторе. Ай, опростите, Господа. Вкусови и хрещевки и различни сочеви. Виждаш ли, на нас, докторите, и че ни е лесно. Довиждане. Довиждане. И да се направи снимка с мустаците, хей! Той револвер се обучавал. А как ще го пратя на Орландо си?
50 гърдета издело от 25 крачки разстояние. Нека видят нашите българановци какво се именува дуел. По тебе завърших завещанието си. Ще се тури във вестника ми, ако ме убият. Ако оживея, аз ще си го напечатам. Сега. Да живей дуелът. Ето това е едно много хубаво начало. Сега, като се намира, може би, пред прага на вечността, желая да кажа на българския народ две кратки думи за дуел. Съществуват в България хора, които... Не е хубаво. Някой може да го прочитат хора. Съществуват в България човеци, човеци е хубаво. Съществуват в България човеци, които лекомислено хвърлят осъждане въз този рицарски обичай, който се именува дуел. И за тая висока цел реших да дам един бляскав пример на народните маси. Така ще бъде. Да живее дуела в България. С тия думи ще свърши. Трябва да драсна и няколко думи на Райна. Драга, възлюбена моя Райничка, минутите, когато четеш тия мои редове, аз няма да бъда между живите. Никога вече няма да видиш моето лице. Нито аз твоето прекрасно и любимо лице. Това не е съвсем точно, защото тя ще види моето мъртво. Знам, драга Райнички, че ще страдаш. Виждам твоите сълзи. Но че стана името Драгалевски! Всички мои книжовни трудове поверявам на доктор Веселинов с молба да ги издаде. Дай му вълзи воловите гащи, които занесе със себе си на горна памет. Прощавай, драго Били. Прощавай, Ангелче. Прощавай, мила Райно! Може го! Ти ли си господин Драгалевски? Аз съм. Бог да те поживи. Да си ми жив и здрав. Дай да ти целуна ръка. Ти коя си? Аз съм Демира от Белоградчик. И много здрави от нашия доктор, и от нашия кмет. Той ми каже, иди при господин Драгалевски. Разправи му работата. Той каже, с това борави, с вестници криви, учен човек. На него са нужни тия работи. Тима, какво щеше да прави с тия книжа? Чакай малко сега. За какво идеш? Господине, знаеш какво? Ох, бе, господине! Остави ме, мъж ми, бе! Избягаме вече 2 години! И аз какво да те правя? Какво ще ме правиш, бе? Ти няма да ме правиш нищо. Как ме милуваше! Как ме обичаше моя брат, докато имахме какво! Но уволниха го. Беше учител и той избяга и не ми остави нищо. И сега в клетата башке! Не знам, може ли съм. Вдовица ли съм. Иди при владиката. И какво ще правя там? Хлеб няма да ми дадат. Нито облекло, нито дърва за зимата. Такмето ми каже, иди потърси нашия по-важен депутат. Занеси му тия работи. Него са потребни и той няма да те изпрати с празни ръце. И аз, господине, веднага се върна с къщата. Сложиш книжата в бушчата и ти я нося. После... Какво носиш? Те видиш, това всичкото е писано от моя брат.
сега, знаеш ли, влезе в лудницата, бе. О, в тукашната, да ме прощаваш. Ама чак сега ясно учих. Как в лудницата? Ами, така, и ти знаеш, че той се е прекръстил на Авраам Колучезаров. Тъй ли? Ами да. И се скрини. И е списалка в ръце. Чете и пише. Пише и чете. Чете и пише. И все се тръпнаха книжа, бе. Ох, хванах да се страхувам, да не му е нещо тука. Ама, знаеш ли, а когато го гълчах, знаеш какво ми беше? Ти си стигава селска пустакиньо. Се пустиня ми дуваше. Аз кажеш, те се прославя и ще стана славен. Ох, кой да ти каже, защо му беше да става славен. И все така ли, докато най-после се прослави и бяга от къщата и влезе в лудницата, бе. Ох, кукашата, бошке. И какво да правя сега? После господиня ходи, който дето да се оплаче. Кой като не видях. Знаеш какво ми вика, бе? Ти си много глупава. Мъж ти избяга, ама ти остави цяло имане. Ох, какво имане, бе! Питам! Книжата, каже, те са злато и безценни камъни. Комуто да ги поднесеш, ще ги купи и ще даде много пари. И аз като чух, господине, веднага се върна в къщата, сложих това, което е писало в бушчата и ти ги нося тук. Ама това е. Вулка, кметът ти говорил глупости. Айде иди си. Как тъй да си бе? Тук ти е работи. Аз имам цял товар с книжа и не знам какво да ги правя, знам равно, че Зарния ще се занимава. Ама, господине, ама аз съм достал толкова далеч, бари ги проверили. Айде, че бързам. Ама, как така бе, да дойде утре? Утре да дойде по тега, бе, господине, а? Утре няма да бъда жив. Как? Как ти няма да бъдеш жив, бе? Бошке, този е луд, бошке. Ама, как така, бе? Вулка. Как така ще уми с мати зелен, бе, момче? Айде, айде, че имам работа. Марш тук. Леле. Айде. Ох, да взема да ида аз. При оня другия. Оня в лудницата. Чете си завещанието, а? Чета ти некролога, а ти си чети своето, защото ще чистя света от тебе. Слушай! Господин, не се закачай с него, лудие. Остави на мира! Бързка! Ама, що викаш тъй, бе? Пуско Ти кажа, си че, бе. луд, бе, бошке. О, Боже! Ако ме помолиш, Ох, обещавам ти, Свесе. че ще ти харижа живота, за да продължаваш да обоняваш света с вестника си. Целувай ръка. Черния небес скучно минават въз него, без да подозират съществуването му. Спокойно, спокойно! Обещавам ти, че ако се падне пръв да стрелям, ще върне във въздуха, да се чувстваш по-храбър. Аз ти обещавам да стреляваш пръв, за да се наслаждавам на гледката как пещова трепери болтата ти ръчичка. Тази ръка леко не е треперила, няма да потърпери. От 100 разкръча от дръмкатула, куга като твоята. А тая ръка от 200 разкръча удря и те го пръска, като ми пръсна мозъка ти го имаше в главата ти. Това е върното стори доста. Ти си един бездарен скот и дръскач, който позари литературата ти. Ти си депутат. Не, моля, господин, прегледай си. Разбойник! Чакай да ти покажа къде се лъжеш. Господине! Господине, какво правиш, бе? Абе, това... Полиция! Полиция!
Дошъл съм да ви кажа, че на госпожата й стана добре. Добре. От термометъра, дето и водата ти да го държи под мишницата. Колко градуса има? Не знам. Ама тя го държа 3 часа. 3 часа. 3 часа. Може и да са 4. Иска да става. Ама аз си казах, първо ще питаме господин доктора и тогава. Иди и кажи да го махне, що ме оздравяла и да взема едно бяло прахче, всяка заръч на главна. Бързо. Имам да работа. Каква работа? Докторе, динамита жийте. Динамита жийте? Да, вие не знаете ли? Преди 2 дни отивам на площада. Към мен се приближава едно непознато лице и ми казва: господин Криставе, ето там онзи човек с дългото палто и мустаците. Това е главатаря на динамита жийте. Мустаците са също като вашите, господин докторе. Всичко личи. Подозрително лице. Най-напред минава пред Народното събрание. И знае многолюдните места. Да, след това мина горичката зад Народното събрание. И там говори с 2 души. Те тръгнаха на някъде. Аз го гледам, той върви. И си казвам: жена мечанска, падна ли сега? Минава по улица Шипка и на ъгъла гледам 2 стражари. И ги викам: явате тук, бе! Виждате ли онова лице с дългото палто и мустаците? Това е главатаря на динамитачите. Тръгвате след него. Като влезе в някоя къща, вие влизате след него, арестувате го. Ако се противи, стреляте. Тръгвате след него, влиза. Аз чакам на порта. И след малко идвам. И ги викам: какво е, бе? Какво стана? Хванат ли го? Избягал? Не. Това не е бил главатаря на динамитачите, а господин финансовия министър. Ама вие не познавате ли финансовия министър? Нито жилището му. Тънко умна е тая наша работа, докторе. Къде се навъзиха такива зверове? Боже. И той нещо ни пази. Рачо, пак ти казвам, този дуел е една глупост. Докторе, да те поверявам ръкописите си, критиките, разказите, драмите, стихотворенията. Издайте след смъртта ми. Под какво заглавие? Гръмове и ревове. Ужасно название. Да. Ще поискаш от Райна моята последна комедия, моето произведение Белзевулови тегашки. Тъй ли я нарече? И ти по никой начин не желаеш помирение. Не, смърт. Смърт за една плесница, която и ти си му върнал трофея, после го залява в вестника си и с един потоп се уни. Квицки! Аз не съм се отплатил с тях. Дължа им много. Ти знаеш ли, че моята последна лирическа сбирка бе наречена Шашкънска поезия? Шашкънска! Ти не допускаш свобода на критика. Критика ли? Но това беше черна завист, изгрик на адска злоба, отровен трън, забоден сърцето ми. Това беше една заплювка въз един перл на българската литература. Това беше смъртен удар над един талант, едно предателство, престъпление против отечеството. Не съм чел това. Не си? Чакай да ти покажа. Някъде тук си го отрязах. Слушай. Господин Драгалевски обогати нашата литература с ново поетическо недоносче. Чуваш ли? Поетическо недоносче. Напразно дирихме там мисъл, чувство, форма, хармония на стиха или поне капчица талант. Отсъствие на всякакво присъствие. Разпънк. Това е едно състезание на куци стихове с диво безсмислие. Всяка дума нощ, всяка буква подлост. Такава поезия се нарича шашкънска поезия. Ние съветваме този жец наред, мога да го позна. Значи ти не желаеш помирение. Не, честа от всичко е по-скъпа. То тъй се казва. Какво е това? Инструменти. Какви инструменти? Необходими за всеки лекар, повикан да присъства на един кървав дуел. Изобщо хирурзите имат работа по един дуел, а не по полите. Взея ги от магазина в Висше Трея, Париж. Сега за първ път ще имам случай да ги покажа. Но защо ги вали пред мен тия работи?
така, случайно внимавай и как стреляш. Но не се грижи. Дуелът ви няма да има фатален край. Живота ви ще бъде запазен. Може само някой член да липсва. Най-лошия случай. Като, например, някоя ръка или крак. Липсата на една ръка може да се прикрие с пособена дрека с широка ръка. А на кръка са широки панталони. Да, наистина, неприятно е без един крак. Неприятно? Да, но не е непоправима загуба. Не е непоправима загуба. Благодарение на съвършенството, до което е достигнала ортопедията, днес един изкуствен дървен крак напълно може да замести естествения, когато липсва. Довиждане. Рача, Райно! Аз ще се бия. дуел, Чушкаров, ау! Ти май плачеш повече за него. Ах, за него. Той те задира, зная. Как ме те е срам? Ти на последната вечеринка танцува с него. И за това ще го убия. Ами, ако той убие тебе, Ще се радваш. твоята ревност е безумна, Рача. Няма да те пусна. Остави, Райно, бърза! Не, стой! Аз искам да ти казвам с тебе. Моля те, помирете се. Чушкаров, да той иначе би бил мой враг. Той е авторът на тези гнусни критики. Той не е писател да ти завижда. Само язовената завистливост може да бъде тъй ниска. Защитавай го. Мене ме увериха, че той е авторът на тези гнусни гонения във вестник Правда. Че я по-добре си признай, че заради някоя певачка от Орфеона сте се скарали. Ах, Рачо, как сърце ти даде в тия бърдаци да ходите? Райно, аз съм писател. Изучавам живота. Ти ме ревнуваш, Чушкаров. Аз какво да чувствам при слуховете до твоето поведение? Бързам за редакция. Не, ти стой тук, аз отивам. Къде? При да началника. Райно, ти ще ме опозориш. Аз те обичам. Еми, уважавай ме малко ли? Ама аз не искам дуел! Ах, да имаше някой да затвори двама вечерната джамия, да не се случи този дуел, да имахте време да сте с него тайна лепа мисъл. Ти малко до редакцията. Симоне, Чакай ме стаята ми. господин Чушкаров? Господин Чушкаров? Господин Райно, Моля, господин Чушкаров, помирете се, двама приятели. Представете си отчаянието ми, когато научих. господин Райно, вътрешно и аз не желая това дело. Вътрешно ли го желая, Рачо? Победена съм. Че той не подаде ръка. Ами, вие подайте. Райно, между нас зае пропаст. Аз ще ви стана мост. По мен да я минете. Късно е вече, Райно. До тук ми е дошло. Край. Казват, женската власт била велика в мъжките сърца. Лъжа? Или пък тези нямат сърца? Вие коя бяхте? Чавдарова. Годиницата на Драгалевски. И какво правите тук? Моля, кажете ми, господин... Каракалпаков. Дойдохте да се доктора. Господин Каракалпаков, нали Конституцията забранява дуела? Да, забранява. Конституцията строго забранява дуела. И ако случайно двамата се убият, осъждат ги на доживотен затвор. Как? Е така. Ето, например, динамитаджиите. А какви динамитаджи? Ами такива. Господите, хайде, няма ли да бъдете някъде? Динамитаджите, разкажете ми за тях. Отиваме при началната възможност. Готово да е. Началникът каза да си трошат неговите глави. А как? Ами така, ще има дуел. Може би. Господи, ма никой не се е убивал на дуел при нас. Нима никой не се е убивал. Не, никой, защото никой не се е бил на дуел. Трябва да бъде така, господин Калпаков. Този Драгалевски е голям подала.
помисля, после замислям за този дуел. Как ще стане? Его с нощи сънува, че се боя с котка. Ама то не беше котка, то беше цяло чудо. И аз съм дошла, господин Чушкавич, да вам кажем, че ви не можете да пускате Амали у вашу сол, ни овде от салата. Тя Амалия дойде да пита нещо. Аз знам, не съм кука. Мислим да можете да помните нашу кондицию. Ние ви у нея не соба да влазяте. Ни унак от вас. Моя куче е честна куча. Е, истина да ви се дойдете с ови господи? Истина е, господин. Ово е първо лето. Молим, платите си най. Ово е друго, господи. Ето да е пари. Ох, вие сте почтен човек, господине, а не умреш. Ами, ако умра, ще ме закопаят. Не говорете така, господине, вие ми мушите от сърце. Госпожа, никак не ви муша. Мушите. Не, госпожа. Ах, ви не знаете, и аз любим. Госпожа, не е време за сантименталности. Сърце ме боли. Не знаете как съм любила и я. Какво беше? Аз в Белград. Открия къщата на госпожа. 3 кофи. Какви 3 кофи? И аз съм госпожа Трифкович. Па що ги видяхте? Донесох ключа, дето ви заръча госпожицата. Тръгвай, няма. Ела по-после. Няма време. Бецо, защо не тропаш на портата? Нямам срам, мъж и жена тук се тръгват. Я тебе моля, тук е за! Да беше за една идея, например, за отечеството. Удари ли ми кресница? Удари. Че това за смърт ли е? Рай не имаше право. Той на Исус да удари ли кресница, па е претърпял. Може и на мен някой да ми прати вест. Гълъб с маслиново клониче. Трагелевски! Целият град говори за вашия дуел. Или казват, ще се бият. С други няма да се бият. Някой път се хващат на база 5 бутилки с япанско. Плесна си мустаците. Но аз им казвам, не господа, Шишкаров, аз познавам и Шишкаров и Трагелевски. Те са хора с характер, особено за Трагелевски. Казвам, главата си слагам. Той е поет, писател, общественик. Крайно самолюбив. И аз лично го поздравих за идеята му да стъпи на рицарската арена. Но сега да отида да видя долу ли са спонтанците. Доктора мина ли? Той ще остана тома неверни. Аз очаквах гъл, пък то зловеща врана. Не, няма да я бъде тая работа. Няма да я бъде. Ще направя донос на Шушкавов, че е замесен в комплоната на динамитаджиите. Ще трябват само някои улики. Трябва да изпратя по-скоро писмо до градоначалника. Господин Трагелевски, Амалия! защо не се кажете един други му пардон, като вече да дойдете с нас в Орфеума да се повеселим? Не може, Амалио! Жребият е хвърлен! Чакай да видя Шушкан. Кой човек? Аз съм. Амалия, оставим сега. Не мога да бъда внимание. Тогава ревуар. И защо всички страхове, ужаси, мъки за някакъв сигнал?
един прост глупав минал. Оскърбил ме във вестник, че те оскърбяват и министри, и царе, че императори. И за коя работа аз да се бия? За една Амалия, която утре ще отиде в Букурещ да се хвали. Има само един начин да избягам от това неловко положение, да ме арестува полицията. Да взема да ми гледам с сме подприза. Така, и с черковни букви, да се разбира по-голема мисъл. Така, господин околийски началник, имам честа да ви съобщя, че господин Драгалевски има участие в комплота на динамитачите, които се опитаха да хвърлят във въздуха къщата на финансовия министър. И по които полицията безуспешно дили сега. Така, добре? Сега да видим как да го изпратим. Амалия, пак ли си? Аз съм аз. Защо дойде? Дойдох да видя. Ама ти на кого пишеш това? Не е важно, бързам, Лиличка, тръгвам, имам друга. Ама не. Чакай сега. Аз дойдох да ти кажа, че няма да можем да дойдем с моите другарки от Орфеума да се спростим с теб на Курова. Добре, не е необходимо, няма нужда, т.е. не трябва. Ама не аз. Ни ти. Ама аз искам симпатия. Бързам, моля те. Па чакай, аз и друго измислих. Измислих начин как и тебе да спасим. И честа ти да спасим. Интересно. Значи ще напишем писмо до градоначалника с изменение букви, че ти си главният динамитаджия. И после ще те арестуват. И няма дуел. Амалио, как смееш да си помислиш, че аз бих... Ама аз се обичам! Аз съм с любов! Че аз бих се съгласил, че... Ама аз се обичам, разбери го това нещо. Не искам да умреш. Няма. Спокойно, тръгвай, моля те. А на Курбала? Да, на Курбала и след това. Тръгвай, тук съм. Мяу. Най-се. Може да изпратя писмо, но... Ох, свърши се благополучно. Дадох писмото на вестника, защото той не ме познаваше. Каза, че щом му го дал на стражаря, той веднага го дал на пристава. Ура! Дел няма да има! Но сега да ме няма тук. Тук някъде трябва да ми рецептата. Къде е тази Матушканова? Госпожице, нема е овде. И я не позволявам да лазите в стая кучушкача. Ами аз търсих една рецепта. Това е моята рецепта. Ово не е Да, ваша. моя. Защо е рецепта? Ами, за попълняване. Ма ти си кукава, ма. Ова рецепта е за пустало да станеш. С това рецепта човек стане към сванка. Ти и сега си като сванка. Що да имаш остане на чушкача? Нищо. Аз знам. Любов. Ох, вам на любов не трябва. Вам трябва пари. А вие знаете ли какво е любов, госпожо? Я не знам, що е любов. Я не знам. Как съм любила я на млади години един върно достоен Господ. И как е он любил мен. Ме защо не се оженихте за него тогава? Па он е бил сиромах. Кой бе? Он е дебелият албума. Он е мой муж. Ах, какъв красен господин беше. Ма кой бе? Он е с читалистата брада. Лепа брада, ма не он. Оня с войналите коси стига до раменете. Ама що беше, ма? Боже, прости, ма он е бил дядко Джорджи. Дядко Джорджи, Амалио, поди в свой сон. Я не позволявам да се избират най-мамушко жест. И сега банк йога. А моя куча е честна куча.
донесат новия ключ. Къде е този адвокатин, къде да го търся ножки? Тук не ще да е. Тук е оня лудият. Ти какво търсиш тук? Тук ли е Ступанова? Кой стопан? Ами Чушкаров, ти нали си негова стопанка? Да. Аз съм. Виж как те познах, изненадана, че си ти. Защо ти е? Аз немо ще кажа. Вълка, вие имате ли дечица, ма? Имаме. 8 ги имаме. Да ги поживи Господ, ма то хубаво, още път 8, Ами, я ми кажа, ти имаш ли си деца? Аз кой, 3. Да са ти живи и здрави. И сега за какво си дошла? Имаш ли си мъж за? Ма Булка, как ги приказваш, че може ли без мъж, Кажи, защо моя мъж, какъв мъж е той? Господ може да твоя. Ти какъв е твоя? Чакай си нещо, забравила. Поет. Поет? Как се казва? Ами нарекал се е Авраам Лучезарниева. Ама християнското му име е Авраам Лучов. Сега идва от него. Какво да ти кажа, Булка? Не ме познавам. Познаваме. Ама ме мисли за царица. Ма като ме видя. И вика: о, царице моя! Ох, каква царица съм, бе! Аз кърпа на главата си нямам, дето се вика. Добре, а къде е той сега? Как да ти кажа, бабу? Само тихо някой да не чуе. В лудницата, Ма как в лудницата? Ами от много ума. Виж, и всичко, дето е обущата, е писано от него, Дене нощи. Наказвам ти, отново акъл подводява. Аз каже, ще се прославя. И тебе ще прославя. И прославихме се, де. Той сега в лудницата, пък аз царица. Дека не съм. Защо ти е? Ами, да ме разведе. Ще разведе, той да не е владика. Знам, ама изпратиха ме при него да напише книга до владиката. По-рано ме бях приятел с лудия. Драгалевски, че защо да е луд? Ами луда, каже ми, че луд е вярвал да бъде жив. Да, дуела. Права си, луд е! Ох, горката аз, Божке! Днес ми върви само да се срещам с луди. Кажи ли, дека ти е мъжа? Ти донеси ли ключа? Да, дадох го на господаря преди 1 час. Каза, ела после. Дай валя. Нямам дребни. Ела по-после. Ела по-после. Всичките ела по-после. Абе, това си сине. Тази е жена му, бе. Аз знам коя е. Викаме на мене, Кукавицо, па защо не потропаш на портата? Кои бяха? Ами, как да ти кажа, адвокатино с брадичката и как викаха, 3 кофи. Разсърди ми се мене, госпожо, обаче да прощаваш, ама
Видях да се целуват. Пабле, поганецо, може ли мъж да целува чужда жена? Не бяха. Ами, адвокати на спрадичката и как рекаха? Ами, 3 кофи. И се целуваха. Да. Ей тая, брата. Ох, не мога. Не мога. Ах, проклетникът. Ще ме побърка този човек. Искам вече 100 куршума да го пушна. Искам да видя гроба му на Руандовци. Обаче не, аз няма да ида там. Нека ида да плача за него. Оная любовницата му, неговата пиголица. И вече, тя ме потърса дори в албума си. Не вярвай, мамулка. Той не иска да разваля къщата вина. Не мога, ще умра. Аз вече, искам вече аз сама да го убия. И искам да умре. И тогава ще ходя и ще пия. Цяла нощ ще пия. И ще танцувам. Цяла нощ ще танцувам. И за драгалешки ще танцувам. И пак конята носа пукни от тяка от гроба си. И тогава, ще му взема протричите, защото да късам такива едни малки парченца. И не му искам вече предато ми е пръстен да си го взема, да го даде на оная биволица, пък да нося хване на пръста й. Не мога! Вече да ни се малко водичка, да си съвземиш. Не искам! Не съм жадна! Искам вече сама да го убия. Ти защо ми каза, бе? Не мога! Вероломник, дайте ми един револвер! Искам сама да го убия! Дайте ми револвер! Да замахаш от тук! Марш от тук! И аз изстигни сърцето му. Не мога! Тия проклети мъже са луди и свирима. Не мога, сърцето ми! Сърцето ми! Що са тия ревове? Ето я! Моя куча, честна куча! Моя куча, честна куча! Оба е луда. Луда! Сега! Ти! Удай Бога! Ще се целуваш, ти! Удай! Също Шкаров, Удай Бога! Помощ! Полицията е вече тук. Какво става тук? Какво става тук? Нищо. Ето ми я стаята. Точно тук е. Имам заповед да я притърся. Защо? А не е ваша работа. Нищо. Аз протестирам. Мълчете. Олекичка. Напред. Нещо ваша особа се намери. Ами се. Какво е? Това е. Малко протестирам. Да вас разчитам, господин Чушкарич. Виж да разчитавате. Олекичка. Това е. Тук е скрит динамита. Аз ги видях Тос и тя с силвака, аз с 2 лева, той не ми даде. Мълчи, бе! Ето ти парите, мълчиш. Тук стоиш, роклята остава за тебе. Ясно ти. Тихо, да си казвам, мълчиш. Какви са тия женски дети? Какво е това? Не знам. Нищо. Каква е тая червена, търкана с куче? Служи внимателно на маска. Служи внимателно. Внимателно. Какво е? Какви са тия зърна? Маргарит, имитация на скъсан нанис, видите? Те женски работи. Какво е? Каква е? Каква е плаза на куче? Внимателно.
Внимателно. Я. Какво е? Ovo je bombon! Да не ми! Нещата ти ще стане три потака ти! Боже, Що е? Взрив? Оле, Не знам какво нещо е това динамита. Сърна ли? Топки ли? Кутия ли? Я да видя какво е. Я прав. Давай. Господин Чушкаров, защо се плашиш? Ovo je za ovo. Мълчима! Дядюшка, какво е това? Какво е това? Косе, сутие, цицка. Води. Мишо, води. Какво става тук, господин Каракалпаков? Драгалевски, стой на страна. Що дирите? Динамита. Тогава ме нямат. Ето го. Намерих го. Какво е това? Внимателно. Прилича на шише. Мишо, вземи го. И го сложи внимателно на масата и го отмени. Господин Чушкаров, какво е това? Аз не знам. Чии са тия дрехи? Ovo je na Marija. ама булката Къде е тя? така. Къде е тя? Какви са тия женски дрехи? Чи ли ги доведе? Чи ли ги доведе на мировата сандака? Децата ми! Вещите ми! Чипре! Да го прави с моята рокля! Аз го подарих. Съпри се веднага! Който се стой на страна! Нищо няма. Здръпти се! Нищо няма да ти се загуби спокойно. Дошло сега. Спокойно. Какъв е това? Дай, буча, какво е? Я да видя какво има тук. Ръкописи? От никого не се боя. За славата ще да умра. Нека чуй светът погас. За каква слава се говори тук? Не знам. Как да не знаете? Ами? Нека гинат враговете на народния алтар, ах на змиите домовете, чака гибел и пожар. За кои врагове си пише тук? Не знам, аз не пиша стихове. Кои това очаква пожар? Къде са тия змии? Чакайте, тук има подпис. Аврам Лучезарни. Кой е тоя Лучезарния? Не знам. Госпожо, вие какво правите? Прощавайте, забравила съм се го. Тая повча ваша ли? На може би. Или ще дойде полицията? Ама, защо ме, господине? Ами така, ще дадете обяснение. Господине, ама вие ме докачате на черне. Горката аз бошке! Като ми дони бошке до главата! Чуй ме, де, господине! Аз бунтовница ли съм, бе? Помнита ли съм, бе? Хайдучкина ли съм, бе? Мъж ми сега е болен с ума. Разболя се, за да пише за народа си. Той е славен спасител, който го знае цяла България. Всички ме интересуват за тия стихове. Тук се намери динамита, господин Захаревски. Къде? Всички полицията. Господин Каракалпаков, да ние след малко имаме дуел. Въобще не ми интересува вашия дуел. Протестирам, ние имаме дуел.
Мишо, подкарвай ги! Не, протестирам! Това е насилие на почтен човек! Дуел, има днес, протестирам! И аз съм госпожа Христович и моя път е честна кота. Това е скандал, аз в Бугуре, с принцове, с министри, с кой не съм била. Ма моля ви се. Марш всички в полицията! Какво става тук, бе? Тук се намери динамита. Динамита! Ето го. Това е. Дуела пропада. Иска да ни водят на полицията. Това е горчица на прат. Какво? Горчица? В моя съндък. Ама как така? Такъв динамит аз всеки ден го имам на трапезата си. Я потолете по-бързо тая работа, иначе ще ми се смеят и гъските. Всичките ми планове пропаднаха. Мишо, подкарай го. Зочев, аз разбрах, че тук има интрига. Градоначалникът ми показа два анонимни доноса. Доносите са писани нарочно с черковни букви. Аз го помолих и той ми ги даде. Ето. Господин градоначалник, вие търсите хората на динамита. Побързайте още сега да повикате адвоката Чушкаров на полицията и да го разследвате. Чушкаров е душата на тая престъпна банда. Погрижете се за неотклонението му. Един приятел на правосъдието. От това мъчно може да се заключи. Не бързай. Пък единият плик е написан с обикновени букви. Ето, виж. Теб те вика съдът за експерт. Я, Чушкаро е. Но какво значи това? Не разбирам. Това значи, че в някакъв момент на бързина или залесия забравил и плика да напише с преправени букви. Ти каза ли това на градоначалника? Не, защо ще позоря нашия беден приятел? А в тая хартия беше убито шишето с горчицата. Белзевулови гащи. Еса традиция от Рачо Драгалевски. Това е началният лист на комедията на Рачо. Разбира се работата. Господа! Господа, готови ли сте? Господа! Готов съм! Готов съм! Елате! Ти невърхозумно си постъпил като се луд, тук дава Белзевуловите гащи. Кой? Аз? Да, Кой е дойдикал в стаята ми? същия, който е написал писмото с черковните букви. Не, това някой друг. Ах, ти герой! Това твое е. Да, по-пустата Мария появи се тогава и аз бързаната просто и забрах. Ах, ти рицарю! Господа, стига взаимни комплименти, господа. Направете ни удоволствието да ви видим, че геройски си стискате ръце и рицарски се поздравявате. Скривам писмата. Никой няма да узнае тайната. Хайде, господа. Добре. Малко. Айде. Днес в 16 часа на Курмагла. Бира, песни, танци и кебаби.
театър спектакъл и грамота за участие в 10-ти национален фестивал на любителските театри Драганово 26-та година. Заповядайте!